Палим, палим, виждам във двойно. Палим, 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 палим. Болярската схема, братчет, централно, Криско Бейс, Мария Елиева, бейби, минимум максимум. Виждам я редовно, пукаме се готино, дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, до петоти сочно, ставам като животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма грези мощно, аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно, мога да я галя по-допара денонощно. Пуши от Ямайка, сува ги на майка, кара най-лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ троши пари са прави на мозайка, после ми звъни, че съжалява и савайка. Тялото им мазно, пипа си го бавно, фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нещо, знаеш ли някакво място, някъде къде ще правим секс много бясно. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Палим, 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 покажи на тия хора. Палим, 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 палим. И после паля към слънчака, много истории ма чакат. Палим, палим, палим от качака, тя ми вика ти си баси маняка. Ей, карам бавно товар, пак по Ескобар, дигам всеки бар, пази се от катинар. Карам бавно товар, пак по Ескобар, дигам всеки бар. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш, колко се раздаваш. Как се мяташ, как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Тук е много дясно, търсим друго място, трябва ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно, ние сме на път да събориме града, става страшно. Дясно, търсим друго място, трябва ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно, ние сме на път да събориме града. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как го бараш. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Хей, 20 и 18. Това е Feel the real. Килата. Какво? Хей, окей. Опитват се с чужди грехове да ме наредят. Куките ме дебнат, но не могат да ме спрат, защото в клуба палиме, в града палиме, гумите палиме, котките галиме. В клуба потно, джоба оборотно, звъня на моя оня, вика мачкай животно. Не се шашкай, дай по-кротко, вентилатора пусни, че ще стане много топло. Влизам из клуба, целегата вече е там. Гангстери има тук, гангстери има там. Свивам, пуша и се чудя на кого да дам. От моите има тук, хей, от моите има там. В джоба съм пачка, но пак ми се пачка, пак ми се мачка. Напреде искам крачка. Аз съм друга материя, за мене ти си батерия. Виж си твоите авери, бандата ти търперия. Сладки сънища след целувки на врата. Тъмното е в мене, напомням ви го пак. Сладки сънища след целувки на врата. Тъмното е в мене, напомням ви го пак. Опитват се с чужди грехове
цяла душа също талант. Отдолу подпис кръв, БГ рапъра грант. 100 кила не им бранд, отдолу златен кант. Чудовища и зверове бяха моята банда. Пътъка Гучи лъсни, в джоба с кеши пръсни. Вкарал за Монтана, аз бързи 100 къси. Обувките на Луи, тишърти на Стъси. Ланец на врата ми и тато на гърба си. Клуба забивки записвам, големи си подписвам. С куши с ноги потискам, чуждо гадже натиска. За живота аз съм лаком, пари звуча като вакуум. Пълен ми е тумбака, ти си пахти табак. Нещо трака под капака, системата бурака. На Боб Марли внука чака, айде брат ми плюка чака. Манги варя от слово, думите жат като ново. Всеки месец нещо ново, а ти чакаш на готово. Идват се за чужди грехове да ме наредят. Куките ме тебнат, но не могат да ме спрат, защото в клуба палиме, в града палиме, гумите палиме, котките галиме. Идват се за чужди грехове да ме наредят. Куките ме тебнат, но не могат да ме спрат, защото в клуба палиме, в града палиме, гумите палиме, котките галиме. Идват се за чужди грехове да ме наредят. Куките ме тебнат, но не могат да ме спрат, защото в клуба палиме, в града палиме, гумите палиме, котките галиме. Опитват се за чужди грехове да ме наредят. Куките ме тебнат, но не могат да ме спрат, защото в клуба палиме, в града палиме, гумите палиме, котките